Тънки подметки, нестабилни обувки, високи токчета. Краката те болят и оттичат. Омръзнали ти от неудобни обувки. Дай почивка на краката си. Стъпвай с лекота с сандалите Walkmax. Вземи ги още сега с 50% гореща отстъпка. Само за 39,90. Сандали Walkmax. Истинска ваканция за краката ти. Леки и удобни, те поддържат ходилата ти свежи през горещите дни, благодарение на дишащата материя и проветривия дизайн. Сандалите Walkmax са със специалната заоблена подметка на Walkmax. С нея повишаваш мускулната си активност и поддържаш правилната стойка на тялото. Вземи сандалите Walkmax сега с 50% отстъпка. Побързай, да не свърши точно твоя размер. С Walkmax сандали стъпалата ти не се изпотяват и не се плъзгат по стелката, докато ходиш. С велкро лепенките коригираш ширината спрямо собственото си стъпало. Сандалите Walkmax са с уникална масажираща стелка. Масажът на стъпалата стимулира кръвообращението. Независимо дали ходиш или седиш по цял ден, краката ти не оттичат. Сандалите Walkmax са перфектни както за градски условия, така и за плажа. Удобни са за шофиране и за каране на колело. Отдай се на летни разходки и ваканционни приключения с Walkmax сандали. Пасват и на спортно, и на ежедневно облекло. От какво имат нужда краката ти в летните жеги? От свобода, комфорт и свежест. Точно така се чувстваш с новите сандали Walkmax. Те са в два практични цвята – свежо-бежово за дамите и универсално черно за мъжете. С новите сандали Walkmax цяло лято ще се чувстваш, сякаш ходиш бос по плажа. Подари удобство на краката си. Вземи сандалите Walkmax с 50% отстъпка. Само за 39,90. Побързай, да не свърши точно твоя размер. Търси ги на Walkmax BG, в магазини Topshop, а сега и в магазини Metro. Сандали Walkmax. Истинска ваканция за краката ти.